да бъдем Мики Маус за Халоуин и Спайдерман за Халоуин и Макуин за Халоуин и the Purple Ninja Turtle за Халоуин. Мама, ола тук. Това ли е всичко? Да. 4 неща искаш за Хелоуин. Да. А за следващия Хелоуин какво искаш да си първо? Mickey Mouse. Да бъда Снупи за Хелоуин, един викинг и един пилот. Ама първо искам аз да бъда Снуп, първо искам аз да бъда пилот, после викинг и после Снупи. Какво искаш да бъдеш за Хелоуин? Искам да бъда Алица за едно Хелоуин и Алица за две Хелоуин и Алица 3 Хелоуин. За третия Хелоуин. Защото много Страшна съм. страшно. Много страшно.